Здравейте хора, днес ще играем на Roblox, казвам се Виктор. И така сега, понеже нямам private сервер, свърши ми от тук и това е моя. С това ще влезам на ето приятеля и днес ще отваряме Secret Lucky блока. Той горе-долу, може би след 10 минути, сега ще ви покажа. И ще има някакви неща, трейдове. В чата пишете. Значи, Secret Lucky блок ще го отворим накрая. Давам ви сами спайдери направо безплатно. Ече 2 маймунки също безплатно. Джоб Сакура също безплатно. Имам да ви давам също, ще ви дам 6-7-та, ще ви дам и тия, ама трябва да ги трейдя. И ако искате някой ден да се чуем и да играем сега на Lucky Block. То сега спално има и сега, това е най-новия апдейт. И сега има ето нов Lucky блок, който може да се падне някакси туалети спагети. Аз нямам никакъв късмет. Откраднах на сами 6-7, аз там го взех. Имам на най-горния етаж, чакайте да ви покажа. Ей, тук имам едно скендис, ама той ми е подарък от мама и затова няма да го давам на никой. И така. Сега да видим от тук какво ще ни се падне. Надяваме се на 6-7, нека да се молим. Айде, 6-7. Трябва да го продадем, не мога. И сега е това с ръцете ляко. Моля, че се пак туалети спагети, в принцип аз не гарантирам, че е спагети туалети, ама хайде. Което с маймунка е? Пишете дали искате да я ви я дам. Айде. В принцип и кажете в чата дали си струва и това ви, чакайте. Ако сложим моя нос Candies. Да, аз съм до 15, не бърте се, ще ви покажа. Добре. 16 късмет. Вижте, и пишете дали си струва. Ще сложа Лос Кендиса, ще сложа ето Лос Трилус